В петъчния сте добят да участвате на едно открито заседание на Комисията по здравеопазване, на което са поканени и председателя на Общинския съвет госпожа Петя Аврамова и доктор Цолова, шеф на онкологичния диспансер. В момента Комисията по здравеопазване е представена от 8 7 членове. 3, 4, 5, 6, 7 от членовете. При обща брой на комисията от 9 отсъстват госпожа Дариткова, която ми се обади, че е възпрепятствана да присъства, и доктор Комицки, който, доколкото знаме, е подал молба за пускане на Общинския съвет, но новия колега, който трябва да бъде на неговото място, все още не се е заклел. Имаме форум да проведем заседанието на комисията, с което откривам заседанието на комисията. Повода е бюджет 2013 на община Враца, както и стандартна работа на комисията, свързана с молби за отпускане на помощи от социално слаби, болни и други хора. Ще направя една малка ретроспекция за медиите. В миналата седмица, когато имахме поредната предварителна комисия за разпределение на средствата, както по отношение на здравеопазване и социални дейности, така и по въпроса за ситуацията с бюджет 2013 на община Враца, мога да кажа неотговорно, че в тези заседания винаги са участвали всички членове на комисията, плюс председател на Общинския съвет и кмета. Беше споделен на заседанието един проблем, който до някъде изостана от нашето поле зрение, иначе и по-точно трагичното състояние на сградния фонд на Втора градска поликлиника, която се намира в индустриалната промишлена зона и която е част от активите на ДКЦ Враца. Ситуацията в момента е такава. Покрива на четвъртия етаж тече, но вече тече и покрива на третия етаж, като течовете слизат към втория етаж. Почти са унищожени няколко кабинета на третия етаж, където има лични лекари, детски консултации, мухъл и тежка ситуация към момента. И тогава, заедно с колегите от здравната комисия, се опитахме да намерим едно решение на въпроса, като от страна на Общинския съвет беше поставен въпрос на господин кмета Николай Иванов: има ли възможност община Враца към момента да може да осигури средства за спешни ремонти на тези сгради, защото тези сгради се посещават от много болни хора. Там има семейни лекари, стоматолози и ситуацията в скоро време ще спре да позволи да може да бъдат използвани тези сгради по предназначение, свързано основно с Втора градска поликлиника. На заседанието присъстваше и заместник кмета господин Светозар Луканов. И в тази тежка ситуация се оказа, че общината няма възможност да осигури към момента средства за капиталови разходи. Тогава възникна едно предложение от доктор Здравко Златев, който логично около него се обедини цялата комисия. Мое лице, доктор Шаков и останалите колеги, част от средствата за профилактична дейност тази година да бъдат заделени за спешни ремонти. Не, че не са необходими профилактични прегледи, не, че не са необходими подобен вид дейност, която профилактира заболяването при хората, но ситуацията и невъзможността на община Враца да намери такива средства ни принудиха да помолим кмета на Враца спешно да изпрати екипи, които да огледат ситуацията, да направят КСС на необходимите ремонти. Това КСС вече стои пред мен, току-що предадено ми от господин Николай Иванов, който в момента заседава, ако не се лъжа, с бюджетната комисия или устройство на територията. Да, но въпреки това се видяхме с цялата комисия и него 5 минути преди да слезем при вас. И той ни предаде
една рекапитулация, която включва за ремонт на сградите на ДКЦ 1 и ДКЦ 2 Враца, а именно ремонт на покрив и туалетни първи и втори етаж ДКЦ 2 Враца в размер на 41 300 лева с ДДС и ремонт на туалетните в първа градска поликлиника, които са в окаяно положение, просто положение, което не отговаря на хигиените изисквания и на цивилизованото отношение към пациента на една държава, която се намира в Европейския съюз все пак. Така че КСС-то, което е включило количествено стойностна сметка за тези ремонти, е на стойност 46 268 лева. Тогава ние се обединихме и сега нашата здравна комисия ще пред вас ще вземе решение какво да направим в този случай. Да оставим втора градска поликлиника в сегашното състояние и да направим профилактичната програма в пълния житен обем, както ни е предложена от община Враца. Профилактичната програма е в размер на 67 000 лева. Преди това обаче искам да помоля доктор Цолова, аз и благодаря, че тя днес дойде, да запознае комисията какъв е повода за декларация от лекарски състав на комплексен онкологичен център ЕООД град Враца относно първо изпълнение на общинската програма за 2013 година и второ за наличие на конфликт на интереси в комисията по здравеопазване на общински съвет град Враца. Тази декларация беше сведена до знанието на медиите, публикувана от вас, в която предполагам сте запознати, аз няма да я чета. Тук са се подписали колеги, 21 човека от онкологичния център. Колеги, няма да имате нищо на кофе да изслушате от Цолова. Да, заповядайте. Добър вечер на всички. Аз искам да кажа няколко неща. Предложението, което сега разбрах тази вечер, защото нямаше в града предизвикал такъв интерес журналистически, го направих аз. По професия аз съм лекар и съм ветеринарен лекар, не съм хуманен. Но съм посещавал втора градска поликлиника, общински съветник съм втори мандат, съм запознат с цялата ситуация. Никакъв конфликт на интереси аз нямам в тази област. Другото, което чух току-що от някои от колегите в онкодиспансера, които са описали, че лекаря, който се среща с пациентите си в тавата, не е лекар, аз мога да го коментирам последния начин. Този колега, който го е казал това нещо, той не е лекар. Всички лекари познават Иван Петрович Павлов, който е казал следното. Хуманният лекар лекува човека, а ветеринарният човечество. Ако ние не сме да спрем зоонозите, които идват от животните, колегите няма да могат да се оправят. Аз не се чувствам обиден, а се чувствам горд, че съм ветеринарен. И аз съм предложил това нещо да се разпредели по този начин. Ако вие смятате, че има конфликт на интерес от моя страна, кажете ги в момента. Аз казвам, че нямам такива. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Златев. Доктор Цолова, заповядайте. Аз първо благодаря за възможността да участвам в поне според моя информация, първото публично заседание на комисия в Общински съвет. Не съм очаквала, че формат ще бъде. Изключи го за. Няма значение. Декларацията, която е подписана от част от работещите в онкологичен диспансер, комплексен онкологичен център, е породена от напрежението, което за съжаление съществува в целия сектор здравеопазване. Голяма част от комисията по здравеопазване, да не кажа целият състав в почти, работят и виждат проблемите, в които сме в момента.
края на февруари, не сме вчера януари месец, не сме подписали договори. Изключително трудно се работи с множеството таблици, които непрекъснато изведения се искат. Включително и 3,5 дни се поиска едно за 5 часа да бъде готово. С прогнози, с така, безкрайно много неща излишни и невъзможни, нереални за свързване, за свършване. В този смисъл фактът, че в следните месеци изключително много се говори и за националната програма Спри и се прегледай, в която са включени лечебни заведения за болнична помощ, които да извършват прегледите на хората, включени в скрининга, породиха в част от лекарите въпроси, защо в последните години онколозите не извършват профилактичните прегледи на жителите на община Враца по отношение на онкологичните заболявания. Известно е, че в миналите години имаше изключителен интерес от страна на населението на община Враца към тези прегледи. Имаше добра ранна диагностика, добър резултат както за общината, така и за населението. За съжаление, миналата година ситуацията беше почти същата. Имаше страшно напрежение в колектива по този повод, че профилактичните прегледи бяха дадени само на лекари от извънболничната помощ, но вероятно в случая да принесе и общо националното напрежение, което съществува и което така вероятно мотивира част от лекарския състав, тъй като вчерното заведение работи 36 лекари, да направят тази декларация. Благодаря ви, доктор Цолова. Явно е, че колеги, така всеобщо напрежение от държавата се отразило и на колегите в онкологичния център, но мога да направя две вметки. Първо, за миналата година, сега ще ви чета профилактичната програма. Тази профилактична програма във вида като качество и дейност на работата беше извършена от отдела на заместник кмета в здравеопазване господин Луканов и ние нямаме никакво участие в изготвянето на тази профилактична програма. Разбирам колегите от онкологичния диспансер, които са в правото си да са засегнати, че не са изпълнявали тази програма. Но в случая не комисията по здравеопазване, а адресант, а заместник кмета по здравеопазване, много съжалявам, че го няма тук, човека е в отпуска. Той изготви програмата, а ние само платихме средствата. И точно затова решихме тази година комисията по-сериозно да се занимава с този въпрос. Какво представляваше програмата за миналата година? На тук диспансера, ще ми извините, няма да ги казвам всички тези думички, СБЛ, ФРЗР и така нататък, беше отделена профилактика на 2000 пациенти, флуорография, стоеност 13 060 за миналата година. На онкологичния диспансер или КОЦ Враца, нещо за което аз бях много против и лично съм спорил с заместник кмета по здравеопазване, бяха дадени за палиативни грижи по домовете на онкоболни в терминален стадий 14 000 лева. За мен това не е профилактична програма. Не казвам, че тези хора не са в тежко положение и нямат нужда от грижи. Но не смятам, че парите на данъкоплатеца трябва да се изразходват в тази посока. Повтарям, хората са зле, но ние трябва като специалисти и като хора, които живеем над 50 години вече в този град, да гледаме за всеки един лев на хората, които си плащат данъци. За заболяване на женски полови органи в ДКЦ 1, за профилактика на рак на простатата, пак в ДКЦ 1, профилактика на диабета при деца от начална и средна училищна възраст, заболяване на женски полови органи и гинекологичен преглед, отново ДКЦ 1, и профилактика на диабета при деца от начална и средна училищна възраст, са дадени някъде от порядъка на 15 000 лева.
следват Центъра за спортно здраве или как се води това? Да, Център за рехабилитация и спортна медицина, също общинско дружество, който беше извършил профилактиката на лечебно-оздравителни профилактични дейности на деца с гръбначни изкривявания, включително и кинезитерапия и Центъра за кожни и венерически заболявания, който беше направил профилактични изследвания на стойност 12 000 лева, изследване на сексуално предавани инфекции, клиничен преглед и микроскопия, пигментни нарушения, оглед с дерматоскоп, гъбични инфекции и микроскопия. Това е, колеги, миналогодишната програма, която комисията, го повтарям още веднъж, и одобри по принцип, но разпределението на дейността беше извършено от отдела на господин Луканов. Ние нямахме пръст в подреждането на нещата и разпределението на средствата. И когато за първи път комисията се опита да сложи ред, се появяват подобни твърдения. И на мен лично много ми беше болно. Вчера, като слушах някои неща по медиите. Не знам какъв е конфликта на доктор Златев. Много ми е интересно какъв е конфликта на доктор Шахов, на господин Беков, на Иван Зунов и включително на председателя на комисията. Какво ние намираме конфликт на интереси? Доктор Цолова, всички са напрегнати. Разбирам ви много добре. Не мислете, че в моята болница непрекъснато не ви искат същите справки, които ги искат на вас. Но въпреки това, ние запазваме нормалния тон и благоприличието. Да, тежка е ситуацията. Аз обаче искам да чуя мнението на всички членове на комисията, което да бъде подготвено по въпроса, ще направим ли така, че част от втора градска поликлиника да бъде възстановена, извършени ремонтни дейности, в раздела покрив на поликлиниката да спасиме това, което е останало от сградата, или ще дадем път на една цялостна програма за общинското здравеопазване в пълния размер, която е в размер на 67 000 лева и 4 почета след малко. И между другото, само да завърша, доктор Цолова знае моето мнение и аз никога не съм го крил, че не трябва да се дава пари от профилактична програма за гледане по домовете на терминално онкоболни. Това е моето мнение, без да обиждам тия хора. Мога ли само да допълня? Да. От предварително определените 14 000 лева, само 4200 са изразходени за палиативни грижи по домовете на тези болни. За щастие не са толкова много умиращите от рак в община Враца. Така че за миналата година само толкова средства са изразходени. Колко? 4200. Защото тук отчета вече общината ни е дала 6600. 40 по 160. Момент само в Кръцово, да не сгреша, това е за 2013, само да ви отчета за... Сумата е още по-голяма, която се отчита тук. Значи за онкологични заболявания в терминален стадий, код с палиативни грижи по домовете на онкоболни, 400 случая по 35 лева, преведени са ви 14 000 лева. 4200 са преведени, мога да донеса копие от платежните нареждания от банковите сметки. Ще попитаме от комисията къде са 4200 лева. Включете микрофона, доктор Цолова, включете микрофона. Ускорете данни. Колеги, помогнете ако обичате. Еднократно, когато беше подписан договора, мисля в края на април или началото на май миналата година с община Враца, по повод профилактиката, тази сума беше залегнала, да. И веднага след подписване на договора беше преведена еднократно само сума 4200 лева, за която има съответните документи в онкологичен диспансер. Първо. Второ, в края на септември или началото на октомври изпратих докладна до кмета на община Враца с предложение в сесия, мисля, че октомврийската сесия, да бъдат преразпределени останалите средства по решение на Общинския съвет или за Общинска профилактична програма или както прецени Общински съвет. И ако си спомняте, имаше в един проект на дневен ред такава точка, която в последствие не знам защо се оттегли. Много ви благодаря. За това има документи. Много ви благодаря, доктор Цолова.
Само да се включите. Много ви благодаря. Значи вие сте изпратили един път писмо, че не може да усвоите средствата и въпреки това за тази година отново се залага профилактичната програма 6600 лева за гледане на терминално онкологично болно. За това става въпрос. Така. Значи, който иска отчета за онкологичната програма, който ни е представен от община Враца, ще ви го дам след това, да видите, че тук е отчетено, че за онкологични заболявания в терминален стадий са отделени 14 000 лева. На вашето внимание, после ще ви го дам. Слушам ви, колега, обаче по най-важния въпрос, който е какво правиме с профилактична програма за 2013 година, която е вече представена като общинска програма по здравеопазване и започвам наред от тук натам, доктор Шахов, заповядайте. И всъщност, че има тези резерви, които си да помнят, че не може да бъдат спешни. Фактически, да, и са върнати парите и сега... На предишното заседание са преконстатирани това въпрос и всички се обединиха около тази идея, че когато не можем да оставим... Се предадени това? Покрива на това поликлиника до това състояние, защото просто нещата там са предъзвотоплагане. Трябва да спешно да се зададат тези средства, за да се направи спешния ремонт на конструкцията на София на сградата и да се спаси положението. Защото съгласете се, че действително там дадат много лекари, както семейни лекари, така и специалисти от ДКЦ 1 и това не може така да продължава повече. А както чухте сами, излично общината не може да заведи средства по друго място, които да ги подсигнали за авария ремонт на този покрив. И поради тази причина, това според мен е единственото сипало на мярка, която може да се предкрая в случая. Благодаря ви, доктор Шахов. Заповядайте, господин Петков. Не бих казал нещо друго. Включи го. Не бих казал нищо друго, освен пълна подкрепа на становището на комисията в предишното заседание, аз изразих същото това мнение, пълно безобразие в ДКЦ-2. Четвъртият етаж, детски кабинет, моето джипи е там, детски лекар е, един прекрасен кабинет. Оборудван с много грижа, с много любов, с много цветове, светлина, така че да бъда възможен на детето, на дерето, да се така да ви направи безобразие. Нямаме право на подобно отношение. И за това, разисквайки всичките тези листове, хартия, на които са написани някакви цифри, ние не можем да останем без участник и да продължим по същия ред. Трябва да се спре, трябва да се помогне на здравното заведение. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Беков. Доктор Коцев. Аз искам да допълня само, че профилактичната програма е насочена към пациенти, които са здравно неосигурени. И аз съм на същото мнение, че трябва да се направи ремонт на тази сграда, защото хиляди хора, пациенти ще останат без здравна помощ. Благодаря ви, колеги, които ще получат по-чисто. Аз ще изкажа и не знам според критериите на поръчителите на тази статия дали съм достатъчно компетентен, но все пак ще се изкажа. Изказвам се като човек, който има 32 трудов стаж в различните звена на врачанските болници и 9 години в онкологичния диспансер. Учуден съм от реакцията на моите колеги, които аз много уважавам, но явно някой им е свършил лоша шега, си е направил лоша шега, като ги е подвел. Те реагират преди да са чули окончателното мнение на комисията и се подписват под нещо, което и те не знаят в какви цифрови измерения е окончателният документ. И както вие сами чухте от доктор Георгиев, за разлика от предишни години за профилактична дейност в КОПС
се отделя една сума, която колкото и да е малка, колкото и да не стига, все пак е някаква сума и тя е в хиляди лева. Доктор Георгиев, за 20 хиляди лева ли ставаше въпрос? За коя година заминала? За тази, която нали... За тази година в личната програма, която отново казваме направена от заместник кмета по здравеопазване господин Луканов с консултацията на доста лекари специалисти, значи в неговата програма, която е изготвена, само на секунда на доктор Тючински, изготвил господин Луканов, консултант по програмата, доктор Петя Йорданова, специалист вътрешни болести и кардиология, началник на отделение по ревмокардиология в МБАЛ Христо Ботев АД, доктор Георги Цветков, специалист детски болести и детска кардиология, началник на отделение по детски болести в МБАЛ Христо Ботев АД, доктор Петко Иванов, специалист ендокринология и болести на обмяната, началник на първо вътрешно отделение на МБАЛ Христо Ботев, доктор Марияна Стоянова, специалист на пневмология и фтизиатрия, управител на пулмодиспансера и един представител на онкодиспансера, доктор Любомир Кирков, специалист акушерство и гинеколозия. Тоест тази програма се изготвя от община Враца и се одобрява от здравната комисия. Нали разбирате за какво става въпрос? Става въпрос, само да не прекъсвам доктор Кючински. Тази програма, която ни се предлага от заместник кмета по здравеопазване, онкологичните заболявания, заедно с другите на млечна жлеза, клиничен прави текография на млечна жлеза, цитологично изследване на две пробивки на маска на женски полови органи, заедно с палиативните грижи, някъде на стоеност около 14-15 000. Сега, единственото, което в тая държава стига или по-точно не стига и вие сами чувате реакцията на улицата от този кабинет, това са паричните средства. И ще си позволя да цитирам една мисъл на една госпожа, която е изключително уважавам, само преди малко. Комплексен онкологичен диспансер в Враца и втора поликлиника, както и първа поликлиника в едно ТКЦ, това са две братчета, две близначета и не може ние като родител и на двете едното да го обличаме в маркови дрехи, а другото да ходи долу като африканче. Така че с цялото ми уважение към колегите от КОЦ Враца, би трябвало в някакви по-прилични парични средства и граници да направят профилактична програма и забележете не профилактична програма като цялостна профилактична програма, а профилактична програма и профилактика само за социално слаби и безработни. За това се отпускат тези средства, защото другите са осигурени, залегнали в бюджета на заведението, превеждани от различните различните инстанции. Що се касае до конфликт на интереси, не знам, смело мога да заявя, че аз конфликт на интереси с парите за комплексния онкологичен център нямам никакви претенции, не притежавам фирми, не притежавам средства за масова информация, вестници, телевизии и така нататък, камо ли като частно лечебно заведение, така че от моя страна колегите могат да бъдат абсолютно спокойни в това отношение. Не разбрах само вашето мнение по въпроса, който обсъждаме. Да се заделят ли средства в размер на 47 000 лева за ремонт на втора градска поликлиника? Цитирайки моята колежка и уважавана от мен общинска съветничка, аз мисля, че трябва справедливо да бъдат отделени необходимите средства за втора и за първа поликлиника. Благодаря ви, господин Златев. Аз ще кажа само, ще сравна две неща или да гледам журналистите и всички присъстващи в залата,
Вие сте посещавали моята клиника, в която ние лекуваме животни. Когато дойдат да ме проверяват за условията, в които лекуваме ние нашите пациенти, аз бих им препоръчал да отидат във втора градска поликлиника, да видят там за какво става въпрос и тогава да се върнат да ме проверяват мене. Ето това е причината аз да пледирам тези средства да отидат за ремонт на това здравно заведение. Защото то е в окаяно състояние. Там в туалетните няма врати. Идете да видите и го снимете. Това не е здравно заведение. Не направо го сравних с заведението, в което се лекуват животни, а там се лекуват все пак хора. Не бива така. Благодаря ви, доктор Златев. Колегите изразят желание, с удоволствие ще се разходим малко и с последния етаж на втора градска поликлиника, да видят батални сцени от Втората световна война след бомбардировките. Запомнете, господин Узунов. Така. Бих казал следното нещо. Специално за втора поликлиника, която е общинско здравно заведение, което заведение ние сме морално длъжни, както сме го създали, така и ще го поддържаме, не трябва да допуснем да бъде в такъв вид, където нашите съграждани ходят и където всеки елементарни условия за обслужване медицинско липсва. Така че категорично средства за това нещо трябва да се отделим. И второто нещо, което бих искал да кажа, недоумявам от факта, тези 10 000 лева, които се получават като разлика, която доктор Цолова каза 4200, 10 000 лева непреведени, тези пари де-факто създават предпоставка, може би, за един конфликт на интереси в кавички, който де-факто професионално не съществува между нас колегите и колегите от КОЦА, а липсващите пари непреведени, те са създали тази възможност. И второто нещо, малко ще говоря с езика на медицината, независимо, че не съм клиницист. Искам да кажа, че онкологичните заболявания, преканцерозите и всеко едно хронично заболяване, което е увертюра към рак, единствената компетенция е в областта на онкоспециалистите, защото известният специалист Ашабат беше казал, че всеки рак има предрак, но не всеки предрак става рак. Де-факто компетенцията на колегите трябва да бъде тази, която да осъществява профилактика. Ние не говорим за профилактична програма, ние говорим за общо здравна програма, защото пациентите в терминалния стадий, макар и малко, не можем да ги оставим така на съдбата, все пак трябва да има средства. И смятам, че за втора поликлиника средства трябва да има. Трябва да има средства и за профилактичната програма. И недоумявам от факта какво значи конфликт на интереси, като това понятие се създаде в последните 2-3 години, а още от преди 20 години колегите, с които сме работили в Комисията по здравоопазване, винаги са гледали абсолютно, независимо, че са имали частен бизнес, са били толерантни спрямо общинските здравни заведения. И тогава никой не е създавал това понятие него. А сега се получава конфликт на интереси. Малко ми е неприятно, въпреки че не съм човек-клиницист. Категорично, втора поликлиника, средства трябва да има, онколозите да извършват своята профилактична програма и винаги е дадено за водещите онкологични заболявания пари. И лично аз като съветник ще попитам защо тези 10 000 лева къде са отишли, тъй като те, според мен, са повод за нещата, които де-факто се коментират. Благодаря. Благодаря ви, господин Узунов. Колеги, доктор Цолова, искате нещо да кажете сега? Само съвсем кратко искам да вмъкна, че преди около 3 или 4 седмици действително беше поискано от заместник-кмета Луканов
специалист, който да участва в изготвяне на общинската профилактична програма. Категорично обаче заявявам, че доктор Кирков не е потърсен по никакъв повод. Името му фигурира, но той изобщо няма и представа какво се случва. Категорично заявявам. Нито е извикван на съдание, нито нещо. И второто нещо искам да ми кажете сега публично пред всички в понеделник, къде да представя копия от документите, с които удостоверявам, че тези пари са преведени на онкологичен диспансер и повече нищо. Разбирам ви, доктор Цолова, нормално е да се притеснява. Аз пак ще си сложа очилата. В отчета за изпълнение на общинската профилактична програма по здравеопазване на община Враца са заделени за онкологични заболявания терминален стадий 14 000 лв. По въпроса за доктор Кирков, той пък фигурира в програмата, която ми е дадена от заместник кмета, той е подписал, изготвил. Аз съм подала името, но той не е участвал по никакъв повод в... Разбирам ви, ама аз откъде да го знам това нещо? Или колегите от комисията, откъде да го знаем? Аз го чета, защото това ми е дадено от общината. Колеги, за да може ние да си продължим оперативната работа, 7 човека на комисията взеха със за решение пред вас за заделяне на 47 000 лева от средствата за профилактична програма за ремонт на втора градска поликлиника. И тъй като за останалите неща остават 20 000 лева, ние колегите от комисията заедно се обединихме около една идея, тъй като знаем, че онкологичният диспансер има възможност, ако речи да се включи, подпомагайки общината с 15 000 лева за собствена сметка, да извърши профилактика на онкологични заболявания на социално слаби хора, ако разбира се, това е възможностите на лечебното заведение. Сега отговор не можем да получим, защото е свързано с разчети. Така че те малко да компенсират недоимъка на община Враца. Без да имаме конфликт на интереси, аз ще кажа, че нов медицински център Враца ще извърши 100 профилактични безплатни прегледи на стойност 1500 лева на мъже над 51 година за карцином на простатка, така наречената PCR. Хората си имат мъжо с това нещо. Благодаря ви. Искам обаче ние да си продължим заседанието. Ще помогна доктор Цолова малко да изчака, на вас ви желая. Ако имате някакви въпроси, ако ви е възможно, като здравно заведение имате финансова възможност, да направите, да ви предложим, да обсъдите с колегите, да направите профилактични прегледи в областта на онкологичните заболявания на социално слаби хора, за сметка не на общината, а на онкологичния диспансер на стойност 15 000 лева. Идеята е обаче, ако имате възможност, така че да компенсираме малко програма. Ключински искаш нещо да кажа. И аз на своя ред искам да обявя нещо, че за цялата 2013 година съм готов да извършвам профилактични прегледи на млечна жлеза целогодишно и безвъзмездно. Браво! А само да попитаме, получите ли план сметката и колко ще струва ремонта на покрива на това? Ето, заповядайте. Заповядайте. План сметката сме я получили от кмета на стойност 46 268 лева. Да, и ще останат 20 000 лева, които ще ги допълниме евентуално с малко профилактика от страна на онкодиспансера. Ние се включиме за профилактика на карцином на простата. Всичко добро. А доктор Кюрчински след с безплатни прегледи на млечна жлеза, да. Включене, да. Включене, да. Да. Заповядайте, господин Беко. Аз да ви благодаря, че сте тук и че утре града ще разбере за какво става дума, защото не вие та. Аз го наричам картинката, която пише подобни неща. Отново ме е изпратила журналистът и отново утре ние ще прочетеме поредната несъстоятелна.